Здравейте! В това видео ще преведа за вас песента По на гръцката звезда Триандафилус. Песента има и кавър на български, изпълнен от Галена и Азис. Да започваме! Песента започва със следния куплет, който се повтаря многократно. Ще го прочета бавно, а вие, ако искате, може да повтаряте след мен. Се перно я на су по. Посо поли сага по. Се перно я на су по. Пос макрия су и поферо. Ето и превода на български. Обаждам ти се да ти кажа. Колко много те обичам. Обаждам ти се да ти кажа. Как далече от теб страдам. Следващ куплет. Пали се пира ке симера. Сустила тоса минимата. Сикосто кясе та пизмата. Втани аркета. Превод на български. Отново ти се обадих и днес. Изпратих ти толкова съобщения. Вдигни и остави ината си. Стига достатъчно. Тис енлипосис тис еклепсес. Ке ме та невра му епексес. Ако ме ки апофасизис мета. Превод. Обра впечатленията. Поигра си с нервите ми, чуй ме и реши после. Следва повторение на припева, който вече видяхме. Следващ куплет. Се перно я на су по. Пос пао на трела thо по. Молипис κάθε λεπτό по. Και τι θα γίνω δε ξέρω. Ки άκουσέ ме. Превод. Обаждам ти се да ти кажа. Как ще поудея? Липсваш ми всяка минута. И какво ще стане с мен не знам. И чуй ме. Γύρνα. Πάλι γύρνα. Μες στην αγαλιά μου γύρνα. Γύρνα. Μ' έχεις κάνει τρελό. Άκουσέ με. Върни се, отново върни се. Върни се в прегръдките ми. Върни се, подлоди ме, чуй ме. Ако видеото, което гледате ви е полезно и ви харесва, подкрепете ме, като се абонирате за моя канал Елинет. Като го харесате, коментирате по него и го споделяте. Благодаря ви. Γύρνα. Πάλι γύρνα. Άστα πείσματα και γύρνα. Γύρνα, σε παρακαλώ. Върни се. Отново върни се. Остави ината си и се върни. Върни се, моля те. Следва повторение на припева, който вече видяхме. Σε πήρα κι αδιαφόρησες. Πήρα, μ' απόκρυψη το κλείσες. Κι ούτε τι θέλω δε ρώτησες. Φτάνει, αρκετά. Τις ενδυπώσεις τις έκλεψες. Και με τα νεύρα μου έπαιξες. Άκουμε και αποφασίζεις μετά. Обадих ти се, но на теб ти беше все едно. Обадих ти се от скрит номер, затвори ми. Дори не ме попита какво искам. Стига, достатъчно. Обра впечатленията. Поигра си с нервите ми. Чуй ме и реши после. До края на песента следват куплети, които се повтарят и които няма смисъл да превеждаме отново. Целият превод на песента можете да намерите отдолу в описанието на видеото. На края на видеото ето и няколко полезни думи на гръцки,
които може да научите от песента. Сеперно, обаждам ти се. Насупо, да ти кажа. Посо, поли, колко много. Сагапо, обичам те. Симера, днес. Ако, чуй. Мета, после. Макрия, далече. Лепто, минута.